Ще ни прави повече от 4, не мога да направя нещо. Стига пак 4 не правя. Нула. Печално било, чули? Давай, путай да записва. Давай, чек. 100 малеч, 100 малеч, 100. Пак. Не знам че защо те лъжа, но... Ще ти пазя клип след малко. Подправен с Photoshop, както вече знам, може да се ползва Photoshop на клипове. Добре. Играта много товари, бе. Не се родим с теб. Ще ми, още. Че удрям са долу вече. Преди се гоне се ударих, сега си долу се удрям. Аз горе не се долитаме, бе. Колко път къста си гонта мишка, бе. Аз бързо натискам. Човек преди се гоне, сега си долу такова. Къде горе? Аз не съм се ударен този път горе, бе. Къде горе? От горната част на бех на тя, ами нищо аз удрям от горната страна. За малко нов рекорд, брат. Седем. Направих едно. Аз повече от 8 не... Колко ти е на конда? 4? 5. О, боже. Аз 5 не съм правил нещо тогава. Вие сериозно ли ме направите сега в 5, бе? Аз 5 правя на късмета. Аз направих 5 току-що, така че не ми говоря. Разбий си главата, брат, разбираш ли в ръка на хора. Тайпа, нали имаш ли да ми биеш екрана? Да, ама... Хлай, може. Добре, човек, не съм... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Да снимам? Какво снимаш пак с Photoshop А? направи? А? Не чувам.